Да, като политически трилър е верно. В 11 часа извънредно студио, удължено издание на Здравей България. 11, а в 12 официалната част от гербовата зала с представянето не само на имената, видяхме биографичните справки, но и на основните цели, задачи, приоритети, освен изборите, за следващите два месеца пред служебното правителство, четвърто поред на Радев. Сега това Биков, представител на партия ГЕРБ, вече е в студиото. Добро утро, господин Биков. Добро утро. Видяхме имената на състава на служебния кабинет. Вътре има яростни опоненти и на БСП и Нинова, и на Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев. Доста по-малко яростни опоненти на ГЕРБ. Няколко имена са само. Това знак ли е за вас? Как го тълкувате? Сега те първа предстои да видим поведението на служебното правителство. Ние преди сме казвали, че в българското общество има нужда по-скоро от някакво успокояване на страстите, отколкото от ново нагнетяване на напрежение. Така че поне фигурата на министър-председателя е такава, която ни дава надежда, че един подобен подход за успокояване на обществото е възможен. Има и вътрешен министър, който не е арестувал вашия лидер вече. Мисля, че това е добра стъпка към някакъв по-разумен подход в Министерство на вътрешните работи. Президента спря да ви атакува, сигурно ви прави впечатление. Вие имате ли обяснение за това? Вижте, ние сме в опозиция от година и 3-4 месеца. Сега да атакуваш опозицията от институционални позиции, по принцип е малко нелогично. Опозицията какво може да направи една опозиция? Нали? Тя критикува управлението. А ти да критикуваш опозиция, за кое да я критикуваш? За това, че критикува управлението. Въпросът е дали се смени според вас отношението на Румен Радев към ГЕРБ, защото това беше юмрука, беше мафия, корупция, махане на престъпността от властта. Сега виждате, че тона се заостри спрямо ПП. Дори на базата на тези мутези най-вероятно дължи до голяма степен и втория си мандат. Точно на тези анти-ГЕРБ тези. Затова питам дали имате обяснение. Така е, но пак казвам, просто се променя ситуацията и нашата, да не говорим, че ние в продължение на година и 2-3 месеца сме атакувани много сериозно от най-различни страни. В интерес на истината, тези, които най-яростно ни атакуваха, се счупиха в нас, така че може и това да е някаква... Добре, дайте малко коментари, ако искате по конкретни имена, които са ви направили впечатление. Доволни ли сте, че пак, примерно, Велислав Минеков е министър на културата или пък някой друг ви е направил впечатление? Кой ви така ви бодна погледа в първия момент? Със сигурност ние като партия няма как се оплашим от господин Минеков, но аз поне съм член на комисията по култура. За мен... Не е добра тази кандидатура. Да си казвам го в това си качество, даже не като член на ГЕРБ, но в крайна сметка, щом така се реши. Друго има едно безвремие от година и половина вече, в което нищо не се е правило. И това е много... Това може да изглежда като някакъв много малък въпрос на фона на големите проблеми, но имайте преди, че е огромен проблем за... Други имена, които ви притесняват или не ви... Няма какво да ни притесни след... След Бойко Рашков, след това, което сме преживели последните година и 2-3 месеца, едва ли някой може да каже нещо повече от това. Дори той вчера продължи с там неговите скетчове. Нали, пак някакви документи, пак ще предава, пак вече си отива. Продължава с пресконференции да бори корупцията. И между другото, аз се радвам, че президентът е оценил, че този подход, очевидно, няма никакъв резултат. Той няма резултат нито по отношение на някаква корупция. Да не говорим вече за катастрофите и всички останали неща, които се случват и убийства през последните месеци, които са плодовете на неговото управление в Министерството. Казвате, след всичко, което преживяхме през последната година, и пак към същите хора подавате ръка за управление след изборите. Към Продължаваме промяната и към Демократична България. Към тях е офертата за програмно, на националното спасение или различни не. Имена? Ние имена на партии не сме казали. И това, което и господин Борисов е то неудобно преди два дни обяви,
е, че ние имаме тези приоритети, които той представи. А, еврозоната... Към кого офертата? Да, знаем ги приоритетите. И каза, те са към кого е? Тези, които споделят подобни възгледи, биха могли да бъдат наши съюзници. Оттам нататък нито сме казали... Неудобство ли не изричате имената на партиите, понеже те са ваши опоненти? Защо да им изричаме имената? Ние казваме, ние какво ще правим, ние какво искаме да направим. А оттам нататък, дали някой на някого му се препокрива с нашите... Те казаха за 12 години, що не го направихте? Видяхте поста? Да, а то преди 12 години беше направено, а ние го развалихме за 12 години. Кое да направим? Война, всичко, което изброихте, скъсване на ще има от 4 месеца. Какво да направим? Ма как да диверсификацията? Ние как получаваме газ в момента? След като няма диверсификация. Кажете ми, служебното правителство трябва ли да възстанови доставките по сега действащия договор, ако не са осигурени алтернативни доставки? Правителство трябва ли с Газпром да възобнови? Провери всичко, което се е случило в тази газова сфера, защото имайте предвид, че това спиране на газа не беше само политически акт. Там има огромни съмнения за корупционни практики. Друго ви попитах, дали трябва да се възстановят доставките на Газпром по договора, който е до края на тази година? Че България е в много тежко положение по отношение на газа и трябва да се направи всичко възможно България да има газ. Трябва ли от Газпром? Как да ви отговоря? Трябва ли да плащаме в рубли? Трябва ли да плащаме по схемата на Путин? То по-скоро по схемата. Не? Да, по схемата. Да, имаме договор, който изтича до края на годината. Именно. Оттам нататък нямаме повече договор с Газпром. Трябва ли до края на годината, ако не сме намерили договор, алтернативата? Който сме подписали и който, между другото, плащаме, продължаваме без да получаваме газ и имаме ангажименти към него, според мен трябва да се изпълни. Тоест да вземем по някакъв начин. Дали ще някакви по този количества по руски. Това е моето мнение лично. Но оттам нататък, след трябва ли да преговаряме оттам нататък след това, след това ние очевидно трябва да намираме най-различни други източници от други места, които... Но това не се случва с желание и с някакво пожелателно мислене. Това означава веднага да започнат разговори с президента Ердоган. Това означава веднага да започне на изток да започнат тия разговори, защото оттам основно идва газ. И да бъдат вкарани и на пазарен принцип доставчици, които да предлагат. Кажете ми последователността. Първо намиране на алтернативи и през това време от Газпром или първо спираме с Газпром и после търсим алтернативи? Няма, спираме с Газпром в края на годината. Ние искаме, не искаме в края на годината. Приключва този договор. Нямаме сигурни алтернативи и дългосрочни договори, след това какво правим? Но след това трябва да имаме дългосрочни договори. Това е диверсификация. Ако нямаме, а имаме опция за дългосрочен да спреш газа. Ако можем да подпишем дългосрочен с Газпром, а не сме намерили дългосрочен с друг, какво сега, да правим? Много ако. Ами да. Това са неща, то или има, или няма. Две това са неща, които могат да се случат, могат да се свършат, стига да имаме, да работим по тях. Добре. И да ги правим съвестно и коректно. Защото ние в момента инвестираме най-вероятно половината си обществена енергия в това да се занимаваме с глупости, с някакви селски свади помежду си и нищо друго. И не остава време за тези неща. След изборите, господин Биков, да хвърлим поглед на там, казахте, не сме казвали имена. Ясно е, че там, където се припокривате, може би става дума за Продължаваме промяната и Демократична България. Вярвате ли наистина в такова сътрудничество? Знаете, че те на този етап го отхвърлят. И какво става, ако още едно, ако има възможност за такова сътрудничество, обаче оттам ви казват, ама без Иван Гешев като главен прокурор. Това в името на националното спасение обединение, може ли ГЕРБ да си го позволи? Да се обърне, Гешев, да си позволи да гласува срещу Гешев. Да промените закона така, че той да може да бъде примерно отстранен предсрочно. Нещо, което беше амбиция на този мандат, пък вие не подкрепихте нито едно такова усилие на управляващите. Да, и ние после какво да поискаме? Замяната я махнат Кирил Петков, може би, или пък те да гласуват срещу Иван Петров. Дайте да излезем от това конкретна хипотеза. За мен това беше литмус, както каза премиера. Това, което Борисов направи. Каза, дайте да говорим за някакви идеи. Ние имаме такива идеи. Въпросът беше, бетон ли е Гешев за ГЕРБ? От другата страна, те не могат без имена. Дали ще, какво като не е Гешев, а е Петров?
Какво точно? Добре, разбрахме. Какво се променя в прокуратурата? Не, ние сме готови да предложим съдебна реформа. Ние сме готови не само да я предложим, ние сме готови с законодателни текстове, с подкрепа и така както се прави съдебна реформа. Защото ние последните 7 месеца видяхме как не се прави съдебна реформа. Как не се прави? Един законодателен текст, свързан с главния прокурор, няма предложен от това управление. Един законодателен текст няма за промяна в съдебната система. Изобщо един проблем не е набелязан, освен Гечев. Нито един друг. Правосъдието, също време антикорупционния закон, какво... там го спъвахте много пъти. Ама антикорупционния закон, помните ли как се внесе? Той се внесе от група народни представители, а не от Министерството на правосъдието. Въпросът беше, и след това Демократична България без ПК-ка, че този закон... Между другото, той има противоконституционни текстове вътре. Този закон. Не така ме чухте, нали? Те всички се поправят. Дали да махнем Гешев? Не. Бетон ли е Гешев при вас? Как при нас? Въобще във вашата партия. То в Конституцията, доколкото виждаме бетон. Добре, разбрах. В Висшия съдебен съвет го прави това. Докато искате от партии да махат и да слагат главен прокурор, няма да има съдебна реформа. Дайте да направим, ако искаме сериозен разговор, какъв да бъде и къде е мястото на прокуратурата, да го почнем, ако това е най-важният въпрос, защото има според мен в съдебната система и още други важни въпроси, не само прокуратура. Ако освен няма съдебна реформа, няма и общо управление, какво? Пак избори. Ами то такава е, така пише в Конституцията. Какво да направим? Добре, ние сме готови на както се казва, да дадем всичко от себе си, да няма и да решим политическата криза. Аз не мисля, че тя е толкова трудна за решаване, но тя изисква малко по-високо ниво на политическо мислене. Малко по-високо. Добре. Не всичко много по-високо. Всичко от себе си, без главния прокурор. Не главния, какъв главен прокурор? Да го сложим него заедно с Бойко Рашков в програмата. Те слагат имена, нали, като национален приоритет Бойко Рашков и от другата страна ние да излезем с национален приоритет Иван Гешев. Благодаря ви. Моля ви се. Благодаря ви, обаче ще има 6 минути за другия разговор. Затова приключваме. Благодаря ви. Тома Биков, Венко Сабрутев, заповядайте.